Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. За циганите, самолетите и Македония ще отговаря Красимир Каракачанов, вице-премиер по обществен ред и сигурност и министър на отбраната. Беновска пита. И посрещам първия гост след новата година. Заповядайте, господин Каракачанов. Много ден. Добре сте дошъл и дано да ви е честна и успешна новата година. Както се казва във всяка една нова година, дай Боже. И използвам аз повода като вас, тъй като съм за пръв път в канал 30 новата година, да пожелая аз на вашите зрители преди всичко здраве. И слушатели на Радио К2. И слушатели на К2. Здраве преди всичко. Здрави семейства и лично щастие. Благодаря ви и от своя и от тяхно име и директно към въпросите. В коментара си споменах, че питам от години кой на какво основание иска и може ли обаче да управлява България. Никой не ми отговаря в първо лице единствено число. Аз мога, аз искам. Айде сега да ви видя вас. Аз мога, аз искам би звучало много претенциозно. А и факта, че вие се обръщате към 4 от водещите политически лица в България и им задавате един въпрос, можете ли да бъдете заедно в името на България, показва едно, че е редно политиците да не започват с аз искам или какво искат, а да започнат с това какво могат и как могат да направят заедно с останалите политици в името на България. Един политик, дори ако вземете и премиера Борисов, който има най-много опит като управление с България, както виждате и на ГЕРБ им се наложи да правят коалиция за втори път. Така че разумният въпрос е, могат ли политиците да загърбят личното си его, собственото си аз, в името на големия национален интерес, на държава? Добре, използвам този разумен ваш въпрос. Да ви го задам. Аз се обърнах към 4 политици, както ви отбелязахте. Това беше Бойко Борисов, да. Доган, Сергей Станишев и президента Радев. Могат ли според вас, на вашия разумен въпрос, да ми отговорите? Според мен трябва да могат да отговорят с да. Защото в края на кръщата беше го казал покойния вече Гиньо Ганев, господин мистър парламент, както го наричаха на времето. Партии много, а България една. В края на кръщата политическият живот е направен или е измислен като демократична форма, за да могат различните групи в лицето на партиите, които ги представляват, да изразяват различни идеи. И след като всички партии, без значение дали се наричат леви, десни, центристски, националистически или така нататък, говорят от името на България или за България, аз не виждам какъв е проблема да седнат, какво има да делят. Виждаме обаче, че за съжаление 30 години това не е така. За съжаление. Ето, виждаме, че има какво да делят. Сега, например, вашия най-близък въпрос. Внесахте в Народното събрание доклад от ваше име и от името на министъра на икономиката Караниколов. Но ние го внесохме в Министерски съвет. В Министерски съвет доклада. Да, докладът беше прият на Министерски съвет и самия Министерски съвет, премиера Борисов, го внесе като решение в Народното събрание. Ето една за покупка, само да уточним, че се объркваме в обяснение, на самолети. И то конкретни самолети. Ето ви темата. F-16. Ето ви тема. Една тема, по която би следвало да има повече прагматизъм и здрав разум. Аз винаги съм казвал, че не изхождам от това, кой не е по-стратегически, най-стратегически и така нататък партньор. Защото част от аргументите, които използват някои анализатори за покупката на американския самолет F-16, защото щатите били наш стратегически партньор. Аз изхождам от друго. Това добро ли е за България? В конкретния случай за българските военновъздушни сили или не е добро? И по един такъв въпрос виждате една политизация, едно, как да кажа, политическо говорене. Ама защо самолет е американски? Еми, добре да е, всеки нормален човек, който отива да си купува кола, има някакви пари, спестени, малко или много, без значение, търси да купи най-доброто. Той не купува колата по идеологически причини. Той отива в автото къща да каже, извинявайте, аз понеже обичам Русия, няма да си купа BMW, Mercedes или някаква друга кола, искам да ми намерите Лада. Момент, да ви прекъсна само за момент. Тук. Президента Радев, като отива да си купува кола, използвам вашето сравнение в кавички, т.е. като иска да купуваме самолети,
Той харесва шведските кули, очевидно, шведските самолети, Грипен. Значи, как си го обяснявате това? Всеки има право на някакъв избор. Аз, доколкото съм го слушал по темата, и след Нова година, и преди това, като 2016-2017, като се развиваше сагата с предишната процедура за закупуване на самолет, той не е казал, аз харесвам Грипен повече от F-16. Той прави забележки по процедурата. Аз мисля, че те бележки, които той прави, не са точни. Защото не смятам, че тук става въпрос за някакъв лобизъм. Пак казвам, да се... Ясно го кажете, не смятате, че президента Радев е лобист на Грипен, не, така ли? Не, казах, не смятам, че става въпрос за лобизъм, когато той обвинява правителството, че тук имало лобизъм при избора на не самолет. Не смятате себе си и Бойко Борисов за лобисти на американци? Естествено. Това ли казвате? Прав текст, точно това казвам. Ми кажете го. Ми казвам го. Казвам, че не е прав. Казвам, че не е прав това, което казва президента. Но аз ви попитах, той лобист ли е на Грипен? Не би казал, че е лобист. Защото той не е казал, аз харесвам този самолет, искам да купите него. Да, но действията му и като главнокомандващ на въздушна... Той като главно... Как се казваш? Като командир на военновъздушните сили. После като президент със служебен кабинет показват, че той клони към Грипен и то не е така, не случайно сякаш. Не бих казал, че поне явно не го е заявил. Но аз във времето назад, 2010-2011-2012 година, неговото мнение беше, че точно F-16 е по-подходящия самолет. Как не го е заявил служебния кабинет на Радев? Искаше да постави пред свършен факт. Е служебния кабинет. Редовния кабинет на Борисов, да купи Грипен. Служебния кабинет беше направил класацията, беше дисквалифицирал американците. Именно. Сега, истината е, че там имаше основание. Шведите да бъдат сложени на първо място, защото в края на краищата тогава покупката на самолет трябваше да бъде от Португалия за стари F-16, самолети, които са 3-4 години по-стари от съществуващите в България, МиГ-29. Но тогава виждате правителството, по-точно парламента, взе решение това да се отмени, да се направи актуализиране на проекта и да се започне от начало. С тези аргументи ми доказвате, че президента Радев не е лобист. Аз не доказвам на никой нищо. Аз само казвам, че според мен избора на правителството, предложението на правителството, парламента да даде мандат. И вижте за какво става дума. Тук е другата голяма спекулация, която се пропуска. Аз го повтарям всеки път. Ние, правителството имам предвид, като казвам ние, не предлагаме на Народното събрание да ни даде мандат да отидем и да сключиме договор, а да ни даде мандат да водиме преговори за сключване на договори. Но БСП ви обвиняват, че вие сега искате да натоварите Народното събрание да вземе решение, което трябва да вземе изпълнителната власт. Значи Народното събрание така или иначе трябва да вземе окончателното решение. И даже да ние подмените взето решение. Карате ги да подменят взето решение. Не ги караме да подменят. Искаме да дадат правомощия. Защото и двата самолета, и шведския, и американския, надхвърлят рамката, която е гласувана от парламента. Надхвърляте. Следователно е ясно, че на тази цена нов самолет, т.е. 8 нови самолета, не могат да бъдат купени. Дали ще е с малко, дори една стотинка да е над 1,5 милиарда, 1,8 милиарда с ДДС, една стотинка да ти надхвърляш разхода. Следователно, Народното събрание трябва да ти даде възможност да водиш преговори, за да договориш конкретната цена. И тогава, примерно, ако Народното събрание не гласува това доверие, ние отидеме да преговаряме и договориме цена. Без значение каква е тя. Ние не можем да сключим договор пак без Народното събрание. Народното събрание е това, което прави един договор валиден с гласуването си. Казва се ратификация. Нали, ако някой от депутатите от БСП не знае тази дума, да им каже ратификация. Тоест, ние можем да договориме. Естествено, нали се сеща, че в хода на самите преговори постоянно медиите и вие включително ще ни питате окончателно преди да внесете предложение какво договорихте. И това, което ние сме договорили, ще го обявим. Ако условията са изгодни за България, ние ще предложим сключване на договор. Ако цената е непоносима за нашия бюджет, няма да предложим сключване веднага на договор. Веднага стигнахме отново пак и до парите. Как се отрази тогава, в крайна сметка, повишаването, както казахте, макар и с една стотинка, на бюджета, повишаването на цената на самолетите? Аз не мисля, че цената ще бъде много по-голяма и ще бъде непоносима. А като говорим, все пак ние не говорим за купуване на ябълки, а за самолети.
тук 20, 30, 50 или 100 милиона, когато правиш сделка за самолети, не е някаква фрапантно голяма разлика в цените. Но въпросът е, че това трябва да се договори. Преди да седнем аз и вие на масата на преговорите, в конкретен случай България и Съединените щати, на масата на преговорите, да преговорят, да договорят или както се казва, да се спазарят. Кой има да коментираме кое е изгодно, кое не е изгодно? Така, абсолютно сте прав и веднага ви задавам следващия въпрос. Не трябваше ли и финансовия министър да участва много Владислав правилен, Горанов много въпрос. В създаването на този доклад много за Министерския съвет? Много правилно задавате този въпрос, за да е ясно обществото. Това, което ще кажа. Пропускам го до сега. В тази междуведомствена работна група, която оценяваше офертите, това е междуведомствена, присъстваха, освен представителите на ВВС, респективно Министерство на отбраната, така? Министерство на икономиката, Министерство на финансите, Външно министерство, точно така, плюс ДАНС. Пет институции участваха в тази международна група. И защо тези пет институции не бяха съавтори на вашия доклад? Точно на базата на техните доклади, които те са направили и са предложили на мен като свой доклад и анализ, на доклада, който те са направили до мен и до министъра на икономиката. А защо икономиката? Защото ние говориме и за индустриално сътрудничество, т.е. икономическо сътрудничество. Тук ми хрумва един иронично въпрос в един свой пост в Twitter. Човека на Бил Клинтон, Джо Болтън, написа, че поздравявам Бойко Борисов, че ще разкрие 40 000 работни места за американци, купувайки тези самолети. Предприятието, което ги произвежда, се намира в Съединените американски щати. Ако ние успеем да договорим част от поддръжката на този самолет да се извършва в България, обслужването на самолета, техническото обслужване, това ще открие работни места и в България. Извън тези, които сами, за американци завод, или за България? Или смесена компания? Няма как в България да откриеш за чужди граждани. То си има закон. Така че в това отношение за това е икономиката и точно на база на тази междуведомствена работна група, в която казах имаше 5 ведомства, сме взели това предложение. От тук нататък предложението, което ако гласува Народното събрание, гласи следното. Преговорите да се проведат от екип в състав министър на отбраната, министър на финансите, министър на икономиката и министър на външните работи. Тоест, 4 министри ще участват в преговорния процес. Точно заради финансовия министър, заради финансите и схемата за плащане, по което трябва да бъде договорена покупката, ако въобще се договори. Министър на икономиката, точно заради това индустриално сътрудничество, което може да се развива. Министър на отбраната, тъй като става право за отбранителна бойна техника. И министър на външните работи, защото той е задължен по международната конвенция за договорите, междудържавните договори, да сложи парафа. Това е. Нищо неясно, нищо сложно и нищо най-вече тайно няма. Така, в следващата седмица и на две заседания в Народното събрание, но ще бъде закрито във вторник. В комисията, но в комисията по отбрана, не, и комисията по отбрана, и комисията по мисля, че бюджет и финанси. Бюджет и финанси. И след което влиза в Народното събрание. Зала да се гласува. Да. Така, днеска ДПС е чрез председателя на транспортната комисия и свой народен представител Халил Летифов, в понеделя 150, даде знак, че може би ще подкрепи, не го казаха категорично, решението за даване на мандат. Какво очаквате от БСП? Сега погледнахте към вратата, след малко ще влезе Румен Гечев, който сигурно ще ви яде за самолетите. Елате, господин Гечев, седете тук да ви виждаме. Там заповедайте, да. Очаквам правилно решение. В смисъл, кое е правилното? Правилно решение, а правилното решение е да дадеш мандат на правителството да води преговори. Пак подчертавам, тук става въпрос за водене на преговори. И ако тези преговори, пак повтарям, са успешни, т.е. цената и условията са изгодни, се пристъпва и се предлага сключване на договор. Ако не са, не се предлага. И се преминава към друга процедура. Така, вашия приятел в кавички, Марешки, конкурент на президентските избори, заяви, че ще гласува против. Допускате ли, че може да се получи провал и да не се вземе такова решение от 44-то Народно събрание за мандат? И какво би означавало това? Оставка ли означава? Не съм мислил дали означава точно оставка, но ако Народно събрание не гласува, то трябва да вземе решение какво да се направи. Защото ние сме в тази ситуация, в която трябва да имаме някакъв избор. Тоест да продължим да правим нещо по темата. И от тук
Народното събрание има няколко варианта. Първият вариант е да каже, даваме мандат, правителството започва преговори. Второто решение е да каже, не, не даваме мандат за преговори с Съединените щати, даваме мандат за закупуване на друг самолет, един от тези двама участници, още шведския и италианския. Третия вариант е да каже, започваме процедурата от начало. Т.е. връщаме се в изходно положение, направете нов проект за инвестиционен разход с други стойности, финансови и така нататък параметри. Т.е. в момента изразявате позиция на Министерския съвет, че влизате в един абсолютно законно регламентиран диалог с законодателния орган Народното събрание за абсолютното узаконяване на всички действия по покупката на самолети. Тъй като ние предпочетохме сделката да бъде не между Министерство на отбраната и фирмата, която произвежда, а да бъде междудържавен договор, между държавата България, държавата Америка, Съединените американски щати или държавата Швеция или държавата Италия, Народното събрание ратифицира този договор. Тоест, то трябва да ратифицира този договор. Без значение с кого ще се сключи в някакъв момент. Добре. Дали ще бъде след половин година с Съединените щати, дали ще бъде с някой друг от участниците. Народното събрание може да реши всичко. То решава. Дотук по тая тема, хвърлям ви в другата тема. Циганизацията. Получихте сезирания в комисията по дискриминацията от различни субекти, ще обобщя. Получихте много похвали също време, но получихте подкрепа от научните, академичните и културните среди пък за вашата позиция. Във Войводеново обаче продължават протестите срещу побоя на участник в... Доколкото знам, свършиха протестите в петък. Днеска пак имаш. Може. В крайна краща това вече не е срещу конкретния случай във Войводино, а въобще в темата с проблемите, които са свързани с интеграцията на циганското население. Защото на много места, в много от населените места, една немалка част от това население действително живее по този незаконен начин. Незаконни постройки, без да плащат ток и вода. А на всичкото отгоре... Оправя ли се вашия рейнджер, между другото? Моля? Оправя ли се рейнджер? Да, претърпя операция в сряда. Операцията е успешна и се надявам в края на другата седмица, която идва, да бъде изписан и да се възстанови. Той имаше спукана скула. Рязко ли беше решението и вашата намеса да се разруши това незаконно гето, в което живеят поборниците на рейнджера? Ние от много години, като вече казвам, ние им прави ВМРО и аз лично говорим против циганските гета, че трябва да се борят. Защото последните 20 години бяха похарчени и в България, пък и в Европа милиарди. В България милиарди левове. Било от европейски фондове, било от бюджетни средства за интеграция на това население. Само да направя една забележка. И не знаем колко задължения реално те не са изплатили. За ток, за вода, за покупка на терени, за найем на терени. Няма как да се докаже. Няма как да докаже, защото нито има водомери, нито има електромери на повече места. Не, напротив, оказва, че има даже незаконно свързване. Да, има свързване. Едната къща е свързана, оттам нататък всички останали. Мисълта ми е, че това нещо не може. Между другото, оказва ли се дали са плащали, като са били законно свързани? Електроразпределителното дружество си премълча. Премълча си. Да, аз също не получих отговор на това. Не получихте официален отговор? Не, не получих официален отговор от енергото. Но и след 20 години уж интеграция в кавички на циганското население, голямата част от него, защото има и друга част, която учи, работи, живее съвестно, живее нормално. Но голяма част от това население продължава да живее и става все по-зле. Защо? Давам пример. 2013 година. 834 родилки непълнолетни. 2017-та 3300. Това са само регистрираните, господин Каракчан. Това са само регистрираните, но това показва. Това е през комисията за закрила на детето, тъй като те се интересуват от подобни случаи, когато деца раждат деца. Значи само за 3 години, 3 пъти, 4 пъти близо са се увеличили. Добре, вие отговаряте за обществения ред и сигурността. Тези въпроси корелират пряко с обществения ред. Точно поради това. И със сигурността вече се доказа. До кога правителствата на България няма да имат гръбнак да се изправят и да кажат до тук беше, няма повече да ви държим вас, циганите, на социална издръжка, или ще работите, ще учите, ще се осигурявате, или...
Аз от много години казвам, че това трябваше отдавна да се случи. Защото това не е в полза на никой. Да, но много добре знаете, че Съединените американски щати първи ще ни нападнат. Или в крайна за нарушаване на права. Това, че искаме да купуваме американски самолети, не означава, че някой може да ни дава акъл по отношение как да интегрираме част от населението на Република България. Това си е българска държавна политика. Ние тук трябва да решим няколко въпроса с това население. Първо, с образованието, с труда и с раждаемостта. То са три въпроса. Първият въпрос с образованието, виждате, че продължава тази практика, макар да се полагат големи усилия от страна на министъра на образованието, господин Вълчев, да се вкарат тези хора в училище. Добре, но нека да извинявам, че ви прекъсвам една ваша практическа идея, която обсъждахме с вас и с министър Нанков. Бившото ГУСВ, което, съжаление, е разкостено и разграбено от към техника, но все още притежава сграден фонд. Точно. Вие имахте идея там да се съберат хора от циганското население, да бъдат учени на строителство, на труд, на... даже да бъдат издържани, докато ги учат. Ако щете, дори на трудово-хигиенни и образователни навици. Кога ще се осъществи това? Дали ще се осъществи, не знам, защото това трябва да го реши правителство, да отдели нормалния необходим бюджет за това нещо. Добре, понеже ние винаги имаме... Но това е една от практиката. Имаме инициативи с гостите. Приемете ли това да бъде една наша съвместна инициатива? Съгласен между вас, канал 3 и Радио К2 и Беновска пита. Съгласен съм, ще ви бъда благодарен, защото колкото повече тези въпроси се поставят, толкова по-добре. Не може да очакваш от едно население, което живее в голямата си част в едни бараки, сковани от подръчни материали, което не си праща децата на училище, а прави едно голямо възпроизводство, т.е. прави деца, за да получава социална помощ. Другия въпрос. Проверете телковете, ще видите съвсем скоро, ще разберете колко от тези телкове, ще се прави проверка, колко от тези телкове, които са издадени точно в подобни махали и населени места, не са реални. Така че... Те са издавали като епидемия. В определен регион всички са болни от едно, в друг определени... са болни от друго. Да, има определени села, в които всичките циганчета са болни от епилепсия. Всичките. Да кажем 60-70 деца. Съседното село... Но вие имате ли наистина намерение сериозно да предложите на министър-председателя Бойко Борисов заедно с новия регионален министър? Имам, разбира се. Това образование, това е, обучение на циганите. Това е част от програмата. Кога ще го правите? Програмата, тя е готова. Ние няколко пъти сме писали, преработвали. Аз съм заявил, че до един месец вече минава седмица. Тоест, мисля, че още до края на януари ще мога да я предложа. Това ще бъде идейна програма. От тук нататък вече конкретните мерки трябва да се разработят от съответните министерства. Вие ли ще бъдете надзорника на тази програма? Във вашия патримониум ли ще бъде? Надзорник трябва да бъдат всички. Смисъл. Някой трябва да носи конкретно. По различните направления трябва да има различни надзорници. Но кой накрая ще бъде на върха на пирамидата? Министър-председателят? Мисля, че така е редно. Така. Ако той упълномощи някой от своите вице-премиери, може да бъде някой вице-премиер. Последен въпрос. Имаме Северна Македония. Нов съсед. Нов съсед. То затова в България е малко по-студено времето, защото почнахме да граничиме с Северна Македония. Ако бяхме с Южна, може би щеше да е времето като заплаш. Добре се използвате от сериозния отговор. За мен, честно казвам, каква е вашата позиция? За мен никога не е имало проблем с името на Република Македония. Всеки един нормален българин, а горе-долу 30% от населението на България има произход от Македония. Пък, както казваше покойният ми дядо, всеки българин е свързан с Македония или с люката, или с гроба. Така, тоест, лично за вас като партиен лидер на ВМРО, окей. За мен името Македония, но не е било проблем. Но като името член Македония на правителството, като вице-премьер по вътрешната сигурност, обществена ред. Проблема с Македония не е в името на България. Проблема за България. Какво е проблемът? Проблема за България не е, как ще казва, Северна, Източна, Южна или само Република Македония. Ние нямаме такъв проблем като държава. Ние сме признали 92-а година държавата на запад от нас с името Република Македония. Ние имаме проблем с това, че в Скопие властите от времето още от 44-5 година насам, това са 70 и няколко години, се опитват да фалшифицират българска история. Оставете историята, питам ви съвсем дълбо, ясно. Факт. Който знае, знае, който не знае, ще трябва научи. Трябва се научат. Ви. Но само кажете кратко, кога ще излезе правителството и има ли нужда да излиза с някаква официална позиция? За промяната на името на Македония. Аз мисля, че няма нужда. Това не е наша работа. Не е ли опасно, че това, което пишат опонентите, че ще се, ако Македония влезе в Европейския съюз и НАТО, съответно македонски език ще се официализира като отделен език? Най-малкото това. Това в края на краищата не го казвам само опонентите, казвам го и аз. Че ако ние допуснем Македония в НАТО и в Европейския съюз, без да имаме ясни гаранции, че старите антибългарски практики
са забравени и никога повече няма да се повторят. Как да се изразят тези гаранции? Ние ще вкараме с... този вече подписан договор между България и Македония. Това е точно на базата на този договор. Това е договор за приятелство. Ами когато видя, че в Скопие са издали новите учебници по история, примерно, в които пише, че цар Самуил е един цар на България, който временно е резидирал и на територията на Република Македония. Защото временно, защото първата му столица ако е София. Ако не го видите, уважаеми вице-премьер, това, но, ако не го но НАТО видя, и Европа, както знаете, НАТО видя, ги поканят. Ако не го видя, ние би следвало да си запазиме правото да наложиме политика на изчакване, докато те си оправят политиката спрямо нас. Това не може да продължи. Тоест, казвате, че България едва ли не ще бъде регулатор на възможното членство България на Македония в Европейския съюз. България винаги е била регулатор на проблемите в Македония. Винаги. Кога по-активно, кога по-пасивно. И говоря от както съществува третата българска държава, след освобождението на турско робство. Именно България е била основният фактор там. И трябва да бъде и в бъдеще. Последен въпрос и кратко моля. Вашия колега, министърът на отбраната на Гърция, Каменос, коалиционен партньор също, както сте и вие, на Бойко Борисов, потомци пък на Ципрас, напуска правителството и коалицията ще иска предсрочни избори, именно заради Македония и заради одобрението на Гърция. В Гърция темата с Македония е доста по-болезнена. Сега няма да казвам, да давам оценки доколко основателно или не, защото само докъм до преди 25-6, до към преди 30 години всъщност, Гърция не използваше името Македония, използваше Северна Гърция като термин. Но те се притесняват от факта, те се притесняват от някои факти, които притесняват немалка част от българското общество, а именно опита да се краде част от гръцката история, опита да се търси налагането, което вие казахте, на някакви езици. Това население, което в Гърция говори славянски език, говори български език на нашите баби. То не говори съвременния скопски и измислен през 45-та година. Много гледахме времето на следващия, много кратко само. Как ще се отрази това на мисията по позицията на Гърция, раздора в моментния в Гърция, на мисията на Бойко Борисов да обедини Западните Балкани? Това е мисия, която българското правителство си постави с европредседателство и мисля, че е правилно. Защото ние като държава винаги сме били, говоря България, винаги сме били зависими от проблемите на Западните Балкани. И по времето на войната в Югославия, размириците, които продължиха от 90, започнаха през 91-а, 2-а, ескалираха и продължиха близо и повече от 10 години, нанесоха неизмерими икономически щети на българската економика. Едно изречение, как ще се отрази на мисията, това, което се случва на мисията, това, което се случва в Гърция ли? Да. Вижте, ние не може да влияем върху процесите в Гърция. Дали в Гърция ще проведат предсрочни избори или това правителство ще си доискара мандата, не знам колко месеца имаш още. Напролет знам, че имат местни избори след 2 месеца. Това те първо трябва да видим. Дали ще има нова парламентарна конфигурация. И т.е. Борисов? Но аз лично смятам, че една немалка част от гръцките партии, включително тези, които са в опозиция и сега са против това споразумение между Гърция и Македония, всъщност биха били доволни, ако сегашното правителство на Ципрас поеме и този негатив, отивайки си от политиката. Но т.е. Борисов ще продължи ли мисията си? Аз мисля, че това е мисия на България. И това правителство, докато съществува, е редно той да продължи тази мисия. Благодаря ви за този разговор. Благодаря ви успех. Ще се видим след гласуването в Народното събрание. Заповядайте. Кратка рекламна пауза и продължаваме с госта от БСП, Румен Гечев. Той вече даже влезе в кадър. Ще го вкарам още. Здравейте. Здравейте. Беновска пита.